той... Здравейте! В днешното видео ще тестваме ето тази прекрасна палитра от Makeup Revolution, която е в колаборация с SOF. Ако не знаете коя е тя, общо взето тя е английска влогърка и също така е част от екипа на Makeup Revolution и прави видеа за техния канал. Много е сладка, аз от доста време вече я гледам и се наслаждавам искрено на видеята й. Винаги прави много интересни ревюта, прави различни грим визии, предизвикателства. Има много готин канал, ще го оставя долу в описанието, ако до сега не сте гледали нейни видеа. Но тази палитра излезна преди вече доста време и най-сетне и аз се здобих с нея. Това е палитра с общо 8 хайлайтера и е невероятна. Гледам я от доста време и съм чувала прекрасни отзиви за нея. И това, което мен искрено ме вълнува и което искам от един хайлайтер е да бъде супер заслепяващ. А за тази палитра съм чувала точно такива неща. Така че съм почти сигурна, че ще ми хареса и съм малко така предубедена, но ще видим. Няма да бързам с заключенията. Сега ще ви покажа и близки кадри на палитрата, за да я видите по-хубаво отблизо, въпреки че съм почти на 100% сигурна, че вече сте я виждали неведнъж, било то в Instagram или в YouTube и като цяло в интернет. Преди това обаче държа да кажа, че тази палитра ми е изпратена от Parfum BG за тестване, което по никакъв начин не влияе на мнението ми и те не са ми платили за да направя това видео. Умишлено не я случвах до сега, тъй като исках да запазя така първите си първи впечатления за видеото. Не е ли прекрасно? Като видя хайлайтери направо. Има 5 печени, бейкт хайлайтера и 3 пресовани. Мисля, че се вижда горе-долу кои са те, но ето този е бейкт печен хайлайтер, този също, този и този. Останалите са пресовани хайлайтери. Ще започна с ето този цвят, който е най-светлият в палитрата и е пресован. Цветът е точно между такова айси, сребристо и между златно, което е божествено, защото аз съм с по-светла кожа и винаги съм ви казвала, че по принцип най-много ми отиват точно тези айси, сребристи, по-бели хайлайтери, но в същото време обожавам златистите, просто много трудно си намирам такива, които да са достатъчно светли, за да пасват на моята кожа, така че този ми изглежда просто прекрасен. Сега ще го слочнем. Усещат се доста... красота! Усещат се доста така мекички и не прекалено чънки, но ще видим. Надявам се да се вижда. Боже! Този цвят смятам, че много ще ми хареса и че ще пасне на кожата ми, дано само да няма такъв сивеещ каст, бял. Нали знаете как като е прекалено светъл, например, хайлайтер или прекалено бял и така изглежда добре, когато се обърнете, тук седат сиви петънца, сенки. Така, продължаваме с следващия цвят, този за сега много ми харесва. Следващия цвят е може би такъв по-шампейн, на мен ми изглежда такъв нюанс. Даже точно такъв си е, според мен. Точно шампанско е цвета. Може би той ще пасне на моята кожа, защото не е прекалено тъмен. Той е много красив. Само че този сякаш ми се струва една идея по-чънки. Може би съм взела прекалено много продукт. Ето така изглежда. Този е по-близък до моя цвят на кожата и затова не се вижда толкова добре, но също е много красив. Продължаваме с ето този, който също мисля, че може да сработи за моята кожа, тъй като е златист, но не е прекалено тъмен, така че предполагам, че може и да стане. Този вече е Baked Nuance. Сега ще видим. Да, той си усеща по-различно на...
Да, може и да е тъмен, но пък изглежда уникално. Вижте го. Изглежда уникално. Чакайте да видим сега къде да го слочнем. Ето тук. Омага, той е брутален. Тези печените звучи малко странно, тези Baked хайлайтери, самата формула имат малко повече брокат, което лично на мен ми харесва, но са наистина прекрасни. Много ми харесва, изглежда уникално, но мисля, че ще е прекалено тъмен за моята кожа. Ще видим. Стигнахме и до следващия цвят, ето този, който е и третият пресован хайлайтер. Всъщност последният пресован. Всички останали долу, които след това ще слочнем, са Baked отново. Този, не знам защо на мен ми се струва, че този може би е по-светъл дори от този. Не знам, не мога точно да го определя, но този е малко по-muted, така. Това си е по-към златисто, но по-към жълтото, докато това е между шампанско и бронзи. Аз не знам как точно да го определя. Сега ще го пробваме и него. Този не ми изглежда да е чак толкова бляскав, колкото другите. Да, определено е такъв по-бронзи. Не е особено бляскав, колкото другите, но също е красив цвят, не мога да отрека. Сега преминаваме надолу, като тези двата, това е този е леко по-розов. Като има и златисти частици, не знам дали само аз го виждам това, но просто така ми се вижда, че има и златисти оттенъци, а този си е такъв Purple Lilac лилав хайлайтер, но мисля, че за по-креатив визии ще го използвам. За розови аз по принцип не харесвам много розови хайлайтери на моята кожа как стоят, но нищо, сега ще го видим. Този е доста интересен, но пък за сенки или тук във вътрешния тъгъл на окото може би ще го използвам. Да, не знам защо сочвам на такива абсурдни места, съжалявам, за което момент ще го соча на друго място, явно това не ми се получава. Аз ще го сочна ето тук. Наистина е много красив. Красив е хайлайтерът, но определено не е в мой стил. Така преминавам и към лилавият. Той е много красив, вижте. Наистина е много красив и не е чак толкова лилав, колкото ми изглеждаше в самото контейнерче. Ето тук ще го слочна. Уоу! Мага, той е уникален. Боже, защо не съм очаквала, че точно той ще ме впечатли толкова. Сега ще го сложа втори път. Погледнете. Изведнъж много ми се прииска да направя лилава визия, за да може да се сложат точно в този хайлайтер. Останаха ни ето тези два цвята, които определено за моята кожа не са подходящи. Но пък за по-тъмна кожа или дори и аз мога да ги използвам като сенки, например. Винаги съм го правила това с разни такива палитри. Не знам какво да кажа. Уникален. Смисъл. Брутален. В смисъл Makeup Revolution, просто с хайлайтерите определено не си играят. И остана ето този цвят, който всъщност е и последният от палитрата. Това, което ми направи впечатлението, имам чувство, че този и този са пък съвсем различна формула, защото вижте, ето тук на този пръст е и просто е приглушен, по-мютед, не знам как да го кажа, не е толкова вау, не е толкова бляскав, даже бих казала, че така, ако го видя така насоч, бих казала, че не е хайлайтер, просто е перлена сянка или нещо подобно. Ето тук така ще го слочна него. Да, виждате ли, той просто не е чак толкова бляскав в сравнение с този долу и с този просто. Но отново е много красив. Ами това са всичките хайлайтери, всичките цветове от палитрата слочнати. Сега идва и по-интересната част, а именно това да ги пробваме върху лицето. Колкото и да обичам красивите слочове, аз съм на мнението, че не винаги слочовете ни
позволяват да се изградим само от тях адекватно и обективно мнение за даден продукт, защото може да се случва прекрасно на ръката, да е супер пигментиран, бляскав, но като го сложите на лицето, да подчертава текстурата ви до безбожие. Имала съм такива случаи. Или пък обратното, може да се случва ужасно, а като го нанесете на кожата да изглежда прекрасно. Така че не винаги случвите са най-обективното и говорят достатъчно сами по себе си за продукта. Така, аз тук днес като рисков играч съм решила за това видео и да пробвам нова четка за хайлайт. Да, може би не е много правилно решение, тъй като съм си свикнала с една четка и това може да не е достатъчно обективно и да повлияе на мнението ми за хайлайтерите, но съм чувала хубави отзиви за тази четка, така че ще я пробваме. Това е тази четка на Ebelin за хайлайтер. Сега ще ви обясня защо си я взех. Така, чувала съм, че някой ми казва, че много бързо и падали косъмчетата, може да е така, не знам, не съм я ползвала до сега, ще видим, но я взех, тъй като ако гледате Niki Tutorials, тя има четка с подобна форма, която обаче е на съвсем различна цена. Тази четка беше, мисля, че 6 лева или 7, нещо такова. И обаче е същата форма като четката, която използвам Niki Tutorials. Аз някакси като я видях си казах, четка като Niki Tutorials, ще си я взема да я пробвам. Но наистина исках и без това да пробвам нещо ново за хайлайт. Моята вече си отива, така издава багажа, почва да й падат много косъмчета и губи формата си. Така че реших да изпробвам тази. Леко е заострена в началото и е с такава обла форма. Изглежда доста добре, много е мекичка. Сега ще я видим. Мисля да изпробвам ето този, най-светлият цвят, да го нанеса навсякъде върху лицето си. В момента нямам никакъв хайлайт на лицето. А пък мисля ето този или ето този цвят да сложа под веждата и във вътрешния тъгъл на окото, за да мога да използвам поне два цвята от палитрата, тъй като сега не искам да се нашаря с различни хайлайтери. Сега мисля да започна с този цвят. Ще започна с мъничко, въпреки че аз съм свикнала да взимам по много. Вижте, между другото, новото ми огледалце. Така, за сега добре. Чудя се дали да не пробвам и да навлажня четката, но не знам дали да рискувам, честно казано. Така, сега ще взема още мъничко. Сега ще сложа и от другата страна. Някак си имам чувство, че тази четка не е най-подходящата, не знам. В смисъл, вижда се, но някак си не ми е достатъчно, не знам. Просто някак си още не съм свикнала. Тази четка е много по-различна от тази, която аз до сега съм ползвала. За сега ми изглежда доста добре. Чудя се дали да не пробвам да навлажня четката или да си донеса другата четка, която си използвам по принцип и да пробвам с нея. Така, преди да я напръскам тази четка, новата, с setting spray да пробвам, ще пробвам да нанеса от тази страна с моята си четка, която по принцип използвам, да видим как ще се нанесе. Сякаш с нея става по-добре. И една идея по-твърда. В смисъл, самата четка е мекичка, но една идея по-стегната някак, а тази е малко по-флъфи. И сякаш с нея се получава по-добре, не съм сигурна. Но хайлайтерът е уникален, много ми харесва. И цветът е супер готин. Сега ще пробвам да напръскам ето тази четка с setting spray. Първо ще взема малко хайлайт. Да, определено, като навлажних четката. Да. Определено има разлика. Леле, аз даже прекалих. Чудя се дали да не сложа мъничко от ето този цвят. Макар че вече имам достатъчно хайлайтер, но нищо. Нека тестваме, за това сме тук. Малко ще го докараме на муските. Така малко.
Да, някой да ме спре. Между другото, нали, не в тези количества, но като комбинация този цвят и този цвят са фантастични, прекрасни са. Ето този ще нанеса в вътрешния тъгъл на окото. Вижте разликата между това око и това око. Много яко. Така, сега ще сложа мъничко и под веждата. Между другото, напишете ми в коментарите какво мислите за този грим. Експериментирах, опитах се да направя малко по-опушена очна линия. Така, слагам сега малко и на нослето и сме готови. Смятам да изкопирам Алекс Танчева и да използвам един нейн метод, който видях в една от последните статии в блога. И между другото ще оставя към нейния канал и към блога и линкове в описанието. Погледнете канала и наистина е много готин, както и блога, и пише много интересни статии и си заслужава. Така, този метод, който тя използва в една нейна статия е да даде крайни впечатления за даден продукт, като каже какво и харесва в палитрата и какво би променила. Това ще направя и аз, за да мога да ви дам по-синтезирано мнението си. Какво ми харесва в палитрата? Харесва ми, че предлага разнообразие от цветове, защото дори на вас, дори да ви пасат само определен тип хайлайтери, това определено ще ви предизвиква да експериментирате повече. И също така можете да си ги използвате спокойно и като сенки за очи. Няма някакви правила, че са само и единствено за хайлайт. Могат да се използват за най-различни неща. Другото, което ми харесва, е, че цената е изключително достъпна. Палитрата е под 20 лева, а получавате 8 различни цвята хайлайтер, което е повече от прекрасно. Пигментацията е чудесна, супер бляскави са хайлайтерите, както можете да видите. Прекрасни са, лесно се работи с тях, изглеждат добре и наистина са заслепяващи. В същото време, ако сложите малко, няма да се чак така, ако пък не харесвате такъв тип прекалено изкрящ хайлайтер. И като цяло това са нещата, които ми харесват в палитрата. Какво бих променила? Определено опаковката и като цяло някои от опаковките на Makeup Revolution са малко по... В смисъл, не мога да кажа, че изглеждат ефтино. В смисъл, тази опаковка изглежда чудесно. Лично на мен много ми харесва дизайна, но са малко по-лесно чупещи се и определено, ако я изпуснете малко по-жестоко, може би ще се щупи. И определено това, което бих променила е просто или да е картона на опаковката, или поне да е по-стабилна, защото определено е доста лесно чуплива. И аз съм имала палитри на Makeup Revolution, които са се чупали именно поради тази причина. Друго, което да бих променила, мисля, че няма. Освен, може би едно нещо, много се кефя, когато, макар че то е абсолютно не необходимо, т.е. абсолютно ненужно е, просто лично моите предпочитания. Много се радвам, когато се слагат имена на самите цветове. Вече Makeup Revolution, доколкото знам, поне в палитрите си със сенки го правят, но много бих се радвала, ако си имаха имена и бяха някакси написани, вмъкнати тук. Не знам, просто лично мен много ме радва, когато самите хайлайтери си имат име, някакси създава едно много по-различно усещане. Но като цяло единствено опаковката нямам някакви забележки, палитрата е чудесна, цената е чудесна, супер бляскави са, супер пигментирани са и може би съм отчасти пристрастна, защото съм ви казвала неведнъж, че харесвам марката и повечето неща, които съм пробвала от Makeup Revolution, ми харесват. И може би съм малко пристрастна от тази гледна точка, но пък не мога да крия, че хайлайтерите ми харесват. Палитрата е чудесна и определено ще си я използвам
много за напред. Надявам се това видео да ви е било поне малко полезно и да ви е било интересно. Ако е така, дайте палец нагоре и не забравяйте да се абонирате за канала ми, ако искате да виждате още видеа от мен. Ако искате да виждате още различни, интересни, креативни грим визии, последвайте ме в Instagram. Ще се радвам и там често пускам анкети и разни въпросници, да си говорим и така нататък. Така че това е всичко от мен за това видео. Ще се видим в следващото. Чао и целувки!